Ох, извинявайте, че закъснях, но просто бях гладна. Всъщност, защо сте започнали без мен? Знаете ли какво? Не виждам нищо лошо да се сбогувам просто с 2024, нали така? Чао, чао, 2024! Чао, чао, 2024, нали? Нали, няма се видим повече, бе. Нали, бе? Нали, бе? Аз ти казвам, никакво тъпчене повече. Нова година, ново аз. Край, спирам с храната. Някой да е поръчвал 2 пъти 100 кила роял и пилешко печено. Някой да е поръчвал 2 пъти 100 кила роял. Оф, моите са, дай ми ги! 2025 ще бъде моята година. И да, знам, че казах също за 2024, но усещам, че 2025 ще бъде моята година. Нали? Моля те. Но, да бе, знам, че не трябваше да пия, ама какво направя, на мен ми хареса. Нещо случайно? Останало ли от ли шефа? Да, остана една кисадия. Дай да съм.